14 април. Добро утро, уважаеми госпожи и господа, и успешна нова седмица. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Тази сутрин с нас е народният представител и областен лидер на Движението за права и свободи, господин Халил Летифов. Добро утро. Добро утро. Все още сте Стара Загора. Днес ли тръгвате за извънредно заседание или утре? Има утре. Такова. Утре тръгвате. Утре се добият. Господин Летифов, като че ли Движението за права и свободи последно ще бъде готово със своята листа, кога в крайна сметка ще бъде обявена тя? Имате ли крайен срок, както се казва? Ами, крайният срок е обявен от изборното законодателство, което ще рече, че до максимум 20 април ние трябва да сме готови с подредбата на листа, защото се изисква едно технологично време за нейната регистрация. Мисля, че и ръководството ви каза, че тогава ще са ясни имената в листата 20 април най-късно. Да, което ще рече, че тази седмица вече ще бъде наредена листата. Разбира се, това е функция на председателя на Движението за права и свободи, господин Местан, който ще определи датата и мястото. Разбира се, и формата, която устава ни задължава да направи тази подредба на листата. Вероятно, това ще е Централния съвет, плюс ЦОП, който ще е ръководния орган. Те са членове на Централния съвет. И имаше една идея тази подредба да стане публично пред медиите. Разбира се, това се обсъжда. Аз лично нямам нищо против това да се случи по този начин. И всеки от нас, колегите, които сме правили предложенията и сме участвали в тези номинации, след това и подредбата на листата, да си изкажем доводите пред медиите. Аз лично не си го представям това нещо. Какво означава публично пред медиите? На пресконференцията, между другото, вашия лидер Лютви Местан го каза това в предаването на Сашо Диков през уикендът, че обмисля такава пресконференция, на която да следят явно листите. Явно, ще рече, от началото до край цялото заседание да няма закрита част. Всичко това да е явно за медиите, естествено за публичността. А по устав казвате, че централното ръководство има тази функция. Да. Което... Добре, това заради повдигнатия дебат отново в обществото за това, че няколко организации номинираха за водач Делян Пеевски. Това следствие на тези номинации ли? Как се го обяснявате? Аз само по себе си не виждам кой най-колко проблем в това, че са номинирали. Ама виждате, че имаше обществена реакция. Това е факт, безспорен. Факт е, разбира се. Факт е, че името на Делян Пеевски се използва по всякакъв повод, както се казва, и за хубаво, и за лошо. Предимно за лошо, от страна на нашите опоненти, които са сервилни към гледна точка на правенето на политика и на идеите. Това, че те са изчерпани, как да кажа, като че ли прекаляват вече да използват ДПС за удобния противник и за мобилизиране на електорат. Ако това е единственото нещо, което те могат да генерират като положителна политика, е жалко за тях. По-страшното в цялата история е, че продължаваме по този начин да разделяме и да унижаваме обществото. Ние си носим отговорността заради това нещо. По ДПС начин, имате предвид, се носим отговорността. Абсолютно, както и организациите, които са го предложили. Да, освен това, че е трудно да правиш политика днешно време от гледна точка на най-малкото битови проблеми, които имат хората, в ДПС е по-трудно, защото винаги сме били удобния, как да кажа, враг в кавички, с които всички останали или голяма част от останалите политически сили се опитват да мобилизират някакъв електорат. Да, само че това не решава хладилника, тока и всички проблеми, които сме наследили, продължават да стоят на този етап. Е, разбира се, някъде и ние имаме участие, в смисъл участие като грешки в управлението и се опитваме да ги поправим. Ако всяка политическа сила се старае да отговори на очакванията на избирателя и неговите проблеми по начин, който ДПС го прави, уверявам ви, България ще се развива доста по-бързо. Добре, с какво точно Делян Пеевски би обединил вашия електорат? Делян Пеевски ще обедини нашия електорат по много причини. Първо, със самочувствието, което ще получим, че ние не сме се подали на, как да кажа, на този приятелски и всякакъв вражески огън. Съжалявам, че използвам думата вражески, но уви, в повечето случаи мотиви не липсват. След като успяхме да изберем за премиер Бойко Борисов, който обективно има така странно или съмнително минало, такова съмнително минало да участва в подземния свят, господин Пеевски, няма. И да не давам повече примери, много са.
И това да се окаже, че единственият проблем на държавата и на другите партии, не го приемам. Делян Пеевски не се възприема в нашите структури от хората в ДПС, били то мисулмани или християни, защото някъде така чух, че видите ли, това било обида за... Меглена Кунева каза миналата седмица, турци. Че тази номинация е обида към българските турци. По-скоро обида е за българските турци, че Меглена Кунева мина през всички политически поприща, за да постигне своите така не идеалистични, а лични цели. Това може би обида към десния електорат на реформаторския блок. Вие го твърдите, да? Аз би го приел, че е така. Аз бих приел, че е така. Точно тя да дава оценки за това. Нека да се така концентрира в дейността и политиката на реформаторски блок. Не ДПС има проблема, напротив. Добре, да разбирам ли, господин Летифов, че всичко това, което се случи още с номинацията на господин Пеевски за шеф на ДАНС, последвалото обществено недоволство, излизането по улиците, това не смущава ли по някакъв начин движението за права и свободи все пак? Вие сте част от управлението много години в българската държава. Така е. Преди това си спомнете, че докато председател на движението за права и свободи беше господин Доган, неговия сатанизиран област беше още по-така черен в кавички. Това е втория. И по-демоничен. Гале. Според мен това е продължението, защото ДПС винаги трябва да е, как да кажа, удобния. Преди това ще цитираме една мисъл, че нищо не обединява хората по-добре от общия им враг. Тази максима използват една част от политическите сили, за да мобилизират електорат и резултата. И всичко това е в интерес на тази цел. Добре, не сте ли готови за някакъв вид компромисност, след като има такава обществена реакция, самото движение за права и свободи? Коментирате ли един такъв план, примерно, на развитие? Не в този случай, принципно. Правите ли такива компромиси, когато... Аз мисля, че ДПС прави компромис откакто е в политическия живот и на политическата сцена. И ще продължим да го правим. Но с това ние да, как да кажа, да предаваме своите хора, които са били лоялни към партията, откакто са при нас, разбира се, има и други колеги, които са били в други политически сили, но откакто са в ДПС, те са лоялни, работят за тази кауза и работят за интересите на българското общество. Ние повече от това не желаем. И няма значение от какъв етнос, религия и така нататък е човек. Това визирам. Но видите ли, проблема е, че това ще е проблем за българските турци. Не е проблем за българските турци, не е проблем и за ДПС. Приемаме го това. Готови сме и на компромис, ако това е в интерес на обществото. Но ако това ще е в интерес на прищявката на друга политическа сила, за да може тя да си направи изборите или кампанията, или идеите, които има там, не мисля, че това е компромис. С болшинство ли вашите структури от област Стара Загора номинираха също господин Пеевски за водач? Не видях различно или негативно мнение. А вярно ли това? Това казва пак през седмицата един бивш министър на Движението за права и свободи, господин Мехмед Дикме, казва, че каквото се спусне от централата, това се гласува, иначе всеки е заплашен от отстраняване. Споделяте ли това? Смисъл, не споделям. Дали ще го коментирате въобще? Не, как да отстраним местните си структури? Или симпатизантите, или членовете си? Как се отстраняват? Напротив, те са суверена. Те казват, и господин Дикме много добре го знае, защото той беше първо кмет на Ардино, ако не се лъжи, след това министър. И ако е забравил кой го избра за кмет на община Ардино, докато беше... Нали, такъв и след това народен представител, след това министър, това бяха хората от този район и въобще в България. Ако той го е забравил това нещо, жалко за него. Явно го е забравил, след като вече гледа малко отстрани политиката и не мисля, че има най-трезвата оценка. Mm-hmm. А по отношение каква му е задачата, която му е поставена, за да излезе пред медиите и да атакува, ДПС, трябва да питате него. Убеден съм, че има задача и затова стои негов личен интерес. Убеден съм. Добре, само още едно мнение по темата, изразено от господин Ивало Калфин. Ще го цитирам точно. Той казва, очаквам ДПС да има много тежки проблеми с европейското семейство на либералите. При положение, че господин Пеевски отиде в парламент. Какъв съм господин Калфин видя проблемите в либералното семейство, след като той е член на ПЕС, ако не се лъжа. Господин Калфин трябва да се притеснява, че ние ще имаме сериозен проблем с европейските либерали и с нашите избиратели, след като подкрепихме на изборите за президент и вице-президент.
И след това се оказа, че той ще изпълнява поръчката вероятно на ГЕРБ, защото това, което ще обслужи проекта АБВ, отива в тази посока. Смятате ли така? Да. Смятам, да. Да се твърди, че това мобилизира електората на БСП, за мен е несериозно. Има ли такава симптоматика от столицата, от, как да кажа, от централните ръководства за една колаборация между АБВ и ГЕРБ, защото такава се коментира тук в Стара Загора, примерно, с Обществения съвет, който кмета се назначи и прочее, прочее. Стара Загора не мога да коментирам, но национално ниво виждаме, че тезите или опорните точки, които излиза да каже сутрин Борисов, когато се регистрира и след това е изчезва от работното място, не повече от половин час господин Първанов повтаря дословно същите опорни точки и така се в една симбиоза. Така че да говорим, че господин Първанов е опозиция на ГЕРБ и на Бойко Борисов, е поне не е това начин. Някой ще каже, че вашият лидер пък пи кафе с господин Борисов и последваха много такива знания. Да, пи, и това беше за мен кафето на толерантността. Коалиция с ГЕРБ няма да има и това не беше нишан към подобен текст или към подобно решение. Това, което може да заключим там е, че ние не виждаме нашите опоненти като врагове, но това, че те се държат такъв, е в техен ущърб. Или по този начин ние принизяваме нивото на политиката като цяло, нивото и на парламентаризма, нивото и на отговорността, която имаме към хората. В ДПС сме отговорни. Стоим твърдо зад кабинета Орешарски. Това, че сме пили кафе, защото председателя пие кафе като председател, това означава цялата структура, и кафето на толерантността. От тук нататък ние продължаваме да разобличаваме лошите практики като политика, които бяха 3 години и половина, на които ние в момента се опитваме да намерим някакви решения, колкото и трудно да е. И продължаваме да казваме, че ГЕРБ беше една управленска странна структура, която не казвам, че беше обществена, защото двама човека вземаха решения и така нататък, и така нататък. Много са прегрешенията, но най-вече са много прегрешенията към хората и като състоянието на държавата, което има социални функции. Спомнете си и за проблемите в НОИ, които бяха. Спомнете си за здравната каса. Ставаме свидетели в последните дни на скандала с напоителни системи. Едно обезкървено дружество, което беше съвсем прилично, стоеше по времето на така наречената лоша тройна коалиция. И да не ги изборявам нататък. Това са неща, които не могат да се премълчат и ГЕРБ дължат отговори, специално централното ръководство. Да, но вече ще стане една година почти. Няма още, но година от управлението на новото правителство. Вие казвате твърдо, стоим зад кабинета Орешарски. Това означава, че не сте съгласени с последния призив на Бойко Борисов отново за предсрочен вод, предвид, че парламента трудно събира кворум. В четвъртък нямаше, в петък едва го събрахте. Вижте, по отношение на кворума, ще започна от там. Това е ангажимент на всяка една парламентарно представена партия. Повтарям го като мантра. Хората са гласували за тази политическа сила, това е мевота, това решение са взели, там си се дали доверието. А как политическата сила им отвръща на доверието, като не ходи на работа, някои не идваха в парламента 2 месеца, е лично тяхна отговорност. Според мен това трябва да бъде наказвано. Дали ти харесва или не, избран си за народен представител и си политическа сила представена в парламента, за да отстояваш интересите на електората и като цяло на обществото. Не влизайки в зала, чии интереси защитаваш, има неудобни теми, нямаш позиция, не можеш да вземеш решение, след като не си способен да носиш отговорност и да бъдеш в управлението на парламента, защото участваш, дали си в опозиция или не, ти участваш в този парламентарен живот, значи нямаш място там. Да, но в този ред на мисли, не забавили парламентът някои основни закони, които трябва да се приемат? Ние стърваме ли срокове? Ето, говори се, че Европейската комисия ни натиска за някои реформи в образованието и прочее, прочее, които пак се отлагат във времето. Абсолютно. Това е един от важните въпроси и проблеми. Защото времето минава. Закъсняваме с приемането на законодателството. Някои от законите сме ги наследили забавени от времето на ГЕРБ. Да речем, че и тогава не е имало достатъчно време, да не търсим вината там. Защо сега се прави това нещо, когато те не са особено ангажирани с управлението? По същия начин стои въпроса и за Атака.
търпим санкции заради това нещо, но всеки път виждате, когато има провалено заседание, има поне две извънредни пленарни заседания, за да наваксаме с работата. Аз приветствам този подход на ръководството на парламента, не ме притеснява, напротив, ако се наложи, ще работим и цяла седмица от сутрин до вечер, стига да преведем законодателството според изискванията. Да, прави сте, проблеми с закона с образованието, проблем е и закона за младежта и спорта, което тече на второ четене, промените в комисиите. Проблем се има нужда от промяна закона за околната среда и водите и закона за обществените поръчки. Много важни закони, които стоят една част като проблем поставен от Европейската комисия, друга част като проблем поставен от страна на бизнеса и на българските общини. Достатъчно важни институции и от двете страни, които според мен трябва да ни задължат да така да ги бълваме малко по-бързо във времето. Дано да имате кворум за това. Като няма, ще отидем на изборите. Няма някаква драма там. Няма драма. Поне за Движението за права и свободи, казвате. Хората решават. Знаете ли, вчера, знаеки, че ще разговарям с вас, сетих за едно изказване на господин Доган още в началото на демокрацията. Беше, той каза така, заяви, че пътя на България минава през Босфора. Имаше едно такова изказване, ако се спомняте. Към днешна дата искам да ви питам, означава ли, че принадлежността на България към евроатлантическото семейство е непоклатима в политиката на Движението за права и свободи? Непоклатима. И в последните решения и дебати, които се отнасяха също така за теми, поставени от Европейския парламент и Европейската комисия, видяхме, че единствено ДПС успява така, стои на позицията по отношение на евроориентацията на България. Всички останали политически сили залитнаха по темата на популизма. Особено Атака, нека да кажем на нашите зрители, едва ли не искат референдум за оставането ни в НАТО. Това, тази теза се лансира. Не мисля, че това е на дневен ред и не мисля, че България е в добра позиция, за да играе ляво, дясно или център, изток-запад. Според нас има една много важна политическа максима. Първо, нашето място е в Европа. Никога не сме го поставили съмнение и сме да твърдя най-постоянният играч политически, който е евроориентиран и нямаме промяна във всяко едно вземане на решение. Като казвам това, ще спомена последното гласуване по отношение на продажбата на земи на чужди граждани. Спомнете си, това ни е договорно отношение и ангажмент, който сме поели. Да, там единствено имахте разминаване с БСП, точно така беше. Единствено ДПС беше монолитна в това си отношение, като разбира се, ние не предаваме българския интерес. И сега има начин чуждите фирми, които искат да инвестират в България, в земеделието или имат необходимост от българска земя, те да участват и да я купуват и да придобият под една или друга формула. Но да бъдем обективни, българската земя няма да бъде изнесена в чужбина. Да, това е голям дебат по принцип. Голям дебат е. Но докато, как да кажа, български инвеститор има или няма възможност да инвестира в тази земя или намерение, ако щете, тя не бива да посте и не бива да според нас да бъде единствено и само пшеница и царевица, докато допреди няколко десетилетия България беше един от основните износители на консерви, зеленчуци. Много неща, да не говорим за животновътството и прочее. Абсолютно. Господин Ачев, пак да ви върна малко към евровота. 3 депутатски места, каза, че иска ДПС. Ако получим повече подкрепа... Няма да е лошо. Да. Но твърдо 3. Като организация, с какво самочувствие влизате специално организацията в област Стара Загора? Последния път вече ви имате 2 депутата от тази област. Колко гласове очаквате? Разбира се, стараем се да разширим нашето влияние и доверие, което нашите съграждани ни дадоха в последните избори на 12 май. За нас трябва първо да спомена, че това е огромна отговорност двамата народни представители, които получихме благодарение на вота. И никога не сме броели хората като пилци. Да, правим си анализа, следим. Ще се опитаме да разширим това влияние, което имахме в област Стара Загора, разбира се, за което полагаме много работа. Надявам се да успяваме да удовлетворим не толкова желанията, колкото проблемите и нуждите и на хората, и на бизнеса.
и това да ни гарантира подкрепата. И вашата политическа сила каза, че този вот, който предстои изборите за Европейски парламент, са важни. Разбират ли го това и вашите избиратели? Доколкото успяваме да стигнем до нивото на нашите избиратели, в смисъл на масата им, в дума им. Защото европейската тематика е още, все още е чужда за нас, българите, като цяло. За не малко хора. Но мисля, че има доста разлика от 2007 година, когато ние участвахме за първи път в евроизбори и сега. Хората успяха да видят, че Европа, освен това да изисква от нас, немалко финанси получиха проекти, които са важни за обществото. Включително и в Стара Загора, и в цяла България. Тези проекти са благодарение на тази европейска политика, на Европейската комисия, на Европейския парламент. Така както се вземат решения в българския парламент и в общинския съвет на Стара Загора, по същия начин се вземат решенията в Европарламента. Така че активното участие на България и на българските граждани в евроизборите всъщност определя начина, по който ще се вземат решенията в Европа. Да, България е малка страна, ние имаме само 17 народни представители като квота. Те са малко, но това не означава, че ние не трябва да участваме в вземането на решенията. И това е целта и на тези европейски избори. България да участва активно в вземането на решенията в Европа. Сиреч, казвам, че ние сме осъзнали значението на тези евродепутати, които пращахме там. Хората са осъзнали, че Европа помага за проекти и една голяма част от канализации, пътища, битови проблеми, водоснабдяване. И селското стопанство като цяло, това са едни от... Изцяло капиталовите инвестиционните разходи, една много голям процент са благодарение на европейските фондове. Мисля, че го разбират и мисля, че разбират, че това е бъдещето на България. Казвате, за този вот са важни кои хора изпращаме, как те защитават интересите на България в голямото европейско семейство. Има ли дебат във вашата партия, има ли дебат и оценка за досегашните представители ваши в Европарламента и ще намерят ли те място в листата? Вижте, аз може би в началото трябваше да направя една оговорка, че все още листата не е ясна. Има номинации, те не са малко, включително номинации имат и досегашните представители в Европейския парламент. Но как оценявате работата им, така да се задам въпроса? Оценяваме положително, но как да ви кажа, в ДПС оценката е жестока. Или има резултат и сме успели да убедим не само гражданите, бизнеса и държавата като цяло, че ние сме така позитивни, положителни настрои. Политиката трябва да генерира резултат, трябва да има продукт, който да е виден, да е очеваден. Това да генерира растеж, бъдеще, ако щете, позитивизъм в държавата. Ако това нещо не е осезаемо, значи не сме си свършили работата. Затова казвам, че в ДПС оценката е безкомпромисна. Нашите избиратели очакват малко повече отколкото очакват от други политически сили, защото както започнахме разговора с вас в началото, ДПС е удобният противник и така удобният негативен политически субект. Първо, за да изчистим това си име, което според мен не е толкова справедливо. Като казвам не е толкова справедливо, имам предвид, че си вземаме бележка за грешките, които правим и че не сме безгрешни. И от друга страна се борим наравно с останалите политически субекти, за да може да изравним този баланс и да имаме развитие. Смятам, че с ДПС се правят по-трудно избори поради този публичен образ, който има, а не заради това, че ние не успяваме да разберем нуждите, исканията и, както се казва, политическия тон, да сме в час, както казваше господин Доган. Мисля, че ДПС винаги е било в час и ще продължи да бъде така. Казвате, че за вас, за вашата партия, особено е важна резултатността. Нали така? Абсолютно. Тогава да попитам и следния въпрос. Пред България до края на годината, кои са вашите важните приоритети? И къде трябва да има да видите близка резултатност като решение, като на практика? Ще. Важна е годината и стабилността, изключително важна. Мисля, че предишния път, когато ме поканихте във вашето студио, коментирахме, че това е междинната година, в която започва новия програмен период 2014-2020. Много хора казват, извинявайте, че ви прекъсвам, че 2015 ще бъде много тежка, точно защото не се очаква голямо финансиране. Ще бъде минимално.
Разбира се, че ще се ограничават фондовете. Те имаха, една голяма част от тях имаха за задача да стабилизират държавата, след като тя излезе от така, в демокрацията и в прехода с почти разрушено стопанство, инфраструктура, инициативи частни и така нататък и така нататък. Това беше целта на еврофондовете. Те няма да бъдат вечно. Но все пак тук има една солидарност, която Европейския съюз ще продължава да поема ангажимент към по-слабите играчи в европейското семейство. Да, но това не трябва да ни успокоява. Разбира се, че ще е все така. Напротив, ако ние не успеем да тръгнем на собствен ход, да заработи нашата икономика, сами да финансираме. Виждате ли, че започваме да успяваме? Вие лично убедени сте в това, защото виждате, пак се говори за спиране на еврофондове, виждате колко пари от държавния бюджет отидоха в околна среда, чакаме да ги възстановят. Това... Трябва да припомним, че наказанията по отношение на чиста околна среда, на оперативна програма чиста околна среда бяха близо 300 милиона. Спасиха се една голяма част от тях. Все още има средства, които са под въпрос да бъдат откъснати, отключени там. Публична тайна е, че ние помежду си ходим да си хвърляме кал, и то пред Европейската комисия, Европейския парламент. Затова видиш ли как някой неправомерно злоупотребява и така нататък, и така нататък, което дава основание на Европейската комисия да спира фондове. Колкото повече фондове отрежда Европейската комисия, толкова повече ще остане за разпределяне за зони, където има нужда. Разберете, че едно от основните качества на финансовите средства са техния недостиг. И ако ние не си правим ясно сметката, ако продължаваме да се заиграваме с вълната криви прави, ще страда България. Да, но ние винаги като говоря с политици, се казваме ако, а пък не виждаме как ще се случи така да постигнем някое единодействие. Е, това няма да стане. Няма как да стане. На този етап. А какво трябва да стане, за да не загубим? Заговори се, вие следите, убеден съм, че знаете, господин Летифов, че Европейския парламент иска изцяло спиране на фондовете за България, че и после за Румъния. А се каза, това звучи страшно. Имаше такова твърдение. Имаше подобни твърдения. Имаше. Много са стряскащи. Стряскащи са, но не мисля, че... Това е начина, по който Европа ще бъде солидарна. Ако има да каже конкретно къде са злоупотребите, коя е общината, за тази община или за тази фирма, нека да бъдат спрени, нека ОЛАФ да си влезе в функциите и да ги разследва до край. Ако трябва да се търси отговорност и от съда, ако те някъде са не до там убедителни в решенията, които са взели. Но не може държавата да плаща цената за това, че една община не била изрядна. Като казвам държавата, имам предвид цялата общественост. Не мисля, че това е възможно на този етап да бъдат спрени изцяло еврофондовете. Напротив, въпросът е какво ще бъде договорено след като цяло финансирането ще намалява в годините. Това е програмен период е важен. За немалко от нещата разговорите върват положително, но за тази стабилност, за това да има добро договаряне за еврофондовете, включително играят важна роля евроизборите. Смяна на правителството или на модела, или как да кажа така, създаване на една нестабилна среда, това ще отключи възможността България да бъде наказана в кавички по отношение на следващия програмен период. В този ред на мисли, стабилна ли е политически България в момента? И какво не очаквате след евровота, примерно? Да, моите случи очаквания са, или поне надежди, да след евровота да има една по-стабилна среда за работа. Ще отговори на въпроса, който ми зададохте, но не отговори дали България трябва да има растеж и кога ще бъдем по-добре. България трябва да има растеж, но той е минимален. Това не може да се усети от бизнес и от хората. За да има реален растеж и да се постигне ниво от 2007-2008 година, когато имаше някакво спокойствие, изключвайки, нали, и доброто финансиране от банките, ще се необходими минимум 5-6 години. Минимум 5-6 години, но през това време, разбира се, трябва да са ясни, и то добре очертани и ясни действията и политиките, които се извършват в това отношение, и техния резултат. Не само да ги говорим, трябва да има видимо. Ако това не се случи, вече не опира до това дали някой ще спечели избори или не. Но за политическата среда виждаме, че в момента обществото е крайно поляризирано, и то благодарение на нас, политиците.
и твърдя, че продължаваме да правим политика единствено и само с популизъм в частни интерес да придоби малко по-добър резултат. Докато правим подобна политика, докато бъде толерирана тя от страна на обществото, ще бъдем нестабилни. Според мен трябва да сме безкомпромисни по отношение на даването си на вот. А популистка ли ще бъде кампанията на ДПС? Убеден съм. На ДПС задавам, може би, риторичен въпрос, защото казахте, че политиците сте голяма част популисти, нали? Това наблюдаваме през последните години. Няма да конкретизирам колко. Каква кампания очаквате? И каква ще бъде вашата движението? Бързината си, наистина, очаквам да бъде популистка останалите. ДПС, от своя страна, в частност, трудно може да бъде популист. Защо? До сега говорихме, че ние сме удобния противник и враг. Говорим за това, че единственият играч, който е оцелял в целия преход, това е Движението за права и свободи. Изключваме БСП, които идват малко по-отдалеч във времето и са преживели няколко трансформации, те са с по-голяма история. Но единственият играч, създаден и оцелял в преход, това е Движението за права и свободи. Повярвайте, даваме си сметка, че ние не сме най-романтичният период за българското общество. И че пред нас резултатите са обвързани с конкретни действия, с така да кажа, искреност и честност в отношенията си и с много работа. Популизма при нас не е особено на ниво. Няма как това да даде резултат. Ако разчитаме на 50-60-100 хиляди гласа, да, това ще свърши работа. Но това означава ние да приключим с политическата си, с политическото си битие. Очаквате ли политически феномен на тези избори? Това ще определят гражданите. Надявам се периода на месиите да е приключил. Добре. Благодаря ви за този разговор, господин Летифов. Ще се виждаме отново в това студио. Успех ви желая. Уважаеми дами и господа, това беше сутрин от мен. Сега останете с Деян Денев и спортната тематика. Красив ден, до утре в 9.